този сам с вуали. Така. Как събираме вуалите? Морето как започва да присъхва? Така. Браво, най-подредените моряци. Така. Видяхме няколко различни начина за присушаване на море. Ето. Браво, деца! Сядайте по местата! И сега... Нека да продължим нашия празник с най-голяма група. Четвърта, която група в септември месец, който наближава, ще бъдат първокласници. Така ли е, деца? Ще бъде последната програма, която ще видим в изпълнение от тях в тази любима детска градина, на този втори етаж, който 4 години посрещаше